Здравейте и добре дошли в лабиринта на японските ономатопея. Така избирам да нарека този учебник, който се състои от 12 части, в които стъпка по стъпка ще изходим всъщност неизбродимата област, която обединява или която дава жилище на тези интересни думи, които формират много голяма и така любопитна част от речника на японски език. За много от вас тези думи изобщо не са непознати, защото ние ги използваме в ежедневния речник или поне сме ги използвали, когато сме били много малки и сме говорили с мляс-мляс или пляс-пляс или това, което аз обичам да използвам много често, когато убеждавам студентите ми, че е важно да действат, а не да мислят, което не винаги е много успешен подход, джаста-праста. Джаста праста е подражателна дума, която описва начина на вършене на нещо, което се довежда до край, може би не по най-качествения начин, но все пак е доведено до край и така момента с финалните аплодисменти е на лице. Думите в български език ще бъдат тема на един от следващите ни разговори. Сега нека да ви разкажа какво са ономатопея в японски език. Те са изключително интересни с това, че могат да унагледяват или всъщност да условесяват звуците, които животните издават, това са така наречените гисейго. Могат да бъдат гионго, това са звуците на природата, като да речем звука на гръмотевицата, на вятъра или на земетресението. Най-интересните и всъщност тези, които за мен са най-любопитните, са думите наречени гитайго. Аз избирам да ги наричам начинно подражателни и те са и най-сложни за преподаване. Защото в български език нямаме чак толкова много думи, които да описват начина, по който нещо се случва и те да отговарят на така съдържанието, което японските гитайго носят. Сложното в преподаването на ономатопеичните думи е, че много трудно може да се направи аналог с български език и да кажем, тази японска дума се превежда така на български, слагаме точката и всичко е безвъпросно ясно. Но ако човек разчита на качествени студенти, както аз правя в моята работа, с помощта на много въображение и на много активно търсене, в един момент стигаме до разбиране на това какво изобразяват, не толкова какво изразяват, а какво изобразяват подражателните думи. Японски език разчита изключително много на тях в частта си свързана с ежедневното говорене, защото те дават цвят и живец на разговора, тогава когато се опитваме да опишем една много голяма ситуация с някаква много малка дума и набързо да изразим, така че от срещната страна да ни разбере как сме се чувствали, какъв е бил вкуса на ястието, колко е била хлъзгава повърхността, по която сме ходили и т.н. Така че в едно от следващите видеа ще видите с цифри всъщност колко много ономатопеични думи в японски език. И в хода на работата ще видите и как те се използват и какво се случва, ако не се използват, което всъщност прави японски език като да изглежда като филийка без масло. Още нещо, което е интересно и на което обръщам внимание, когато работя върху ономатопеичните думи, е, че тяхното усвояване е трудно. Първо, защото много трудно се разбира какво имат предвид. Второ, че много лесно се забравят, защото трудно успяваме да ги нагодим, така че да паснат на изреченията, които се опитваме в главата си да преведем от български на японски език. Но пък, това като преподавател на мене ми дава възможността да експериментирам. До момента съм опитала три начина на преподаване на подражателните думи. Първи от тях е най-лесния и най-често препоръчвания от учебниците. Давам на студента думите, те ги не изостяват и след това се опитваме да ги употребим. Да, обаче имате спомени от заниманията по литература в училище, че като се наизости нещо, се заправя доста бързо. Наизостяването обикновено да, то е технически така доста чиста процедура. Проблема е, че след това активирането на наизостеното не винаги се оказва лесна работа за вършене, така че метода на наизостяването е нещо, което изоставих много бързо, защото той не помага на студентите да уловят вътрешната логика на тези думи, които наричаме ономатопея и по-специално на гитайго. Много лесно е един студент да запомни как лая кучето на японски, защото и българските кучета лаят, ама на друг език.
Лесно е да запомни как гърмят гръмотевиците, но е много трудно, примерно, да си представи, че начина по който, да речем, якето, което майка ви е купила, ви е широко. Как говори якето, което ви е широко, това е много трудно да се разбере и след това е много трудно въобще да се сетиш да искаш да го използваш в разговор. И ето тук на изостяването въобще не действа. Затова преди 2 години приложих и един метод, който аз наричам метода на родноговорящите, да помагам на студентите си да научат думите така, както ги учат японските деца. Да, но се оказва много трудно да отглеждам от 0 до 17 години определен брой студенти и да им казвам «Хейо, кичин, то ще не». И така те малко по малко да запомнят от това изречение, че кичинто означава определена ситуация на подреденост на стаята и т.н. Тъй, че за съжаление и този метод, който работи за японците, не проработи за българите. Тогава реших да опитам нещо, което учените наричат звуков символизъм, а именно вътрешно присъщото значение, което всяка фонема от езика носи. И тя зависи от начина на артикулация, т.е. как произвеждаме звука в устата си и съответно какво съдържание пренася и всъщност съобщава то. Звуковия символизъм е една много интересна теория, за която ще говорим малко по-нататък. Проблема с него е, че той не ни помага да хванем, да намерим ключа към това как една и съща дума, любимата ми е горо-горо, може да има 10 значения и те да бъдат различни. Най-лесната за запомняне е начина по който звучи грамотевицата. Второто е начина по който звучи стомаха ни, когато е празен и ни подсказва, че е време за обяд. Третото е мъркането на котката. Четвъртото и т.н. И както виждате, те са почти несводими като ситуационност едно към друго. И звуковия символизъм въобще не помага на студентите да разберат как да правят разликата между употребите на горо-горо в различните ситуации. И тогава благодарение всъщност на вдъхновението, което мои студенти, пък и собствените ми синове ми дадоха, започнах да се чудя какво може да накара един човек да усети думата правилно. И направих кратък експеримент с техниката заимствана от видеоигрите, а именно immersion, или потапенето в определена ситуация, в която човек се опитва пълномаслено и пълноценно да я усети. Това се оказа, че дава резултат и ще чуете за него малко по-нататък. Но всъщност нека да ви обясня защо сега участвате или по-скоро гледате първата част на учебник, който е в видеоформат, в който нямаме странички и на страница 52 да пише това, на 73 да пише друго. Защото според много психологически изследвания съвременното поколение, което е наречено генерация Z, има изключително развито усещане за визуалност и запомня, разбира по-добре, усеща по-добре, изгражда си собствена представа за нещата, ако ги види. Така че в този учебник ще видим как всъщност изглеждат подражателните думи, какво изобразяват или какво отобразяват. Затова ще ви послужат много красивите анимации, които създадоха за нас две дами, които са в сферата на професионалното анимиране. Ще видите и клипчета, които ваши колеги направиха, за да могат да покажат как те са видяли, усетили, намразили или заобичали ономатопеичните думи. И именно с гледане се надявам да ви вдъхновя да започнете да учите и да не се страхувате от това, а именно всъщност това да бъде и целта, която съм си поставила, да ви накарам да възприемате ономатопея не като нещо задължително, което трябва да се назубри, а като интересен материал, който усвоявате и след това прилагате в практиката и си казвате «Леле, колко е хубаво!» На добър час!